твоята майка. Мама, хайде да ни правиш видео на нас, че Марини не целува. Хайде! Какво ще правиш? Ми целуни го бързо, той дава. Много иска той да знаеш. Бързо. Айде, това сега ще го хванем. Сега пресечки го от ети. Айде. Айде, хващай го. Оле, бяга ти. Избяга ти. Можеш ли да го хванеш? Не искам, Боже. Добре. Защо не цункаш и ти, Мари? Защото аз не харесвам момичетата да ме цункат, освен тебе. Добре. А какво правиш, ако някое момиче реши да те цунка все пак? Да му бягам. Можеш ли да им избягаш? Те са бързички момичетата. Аз съм по-бърз. И Уилям е по-бърз. Ама Уилям, целуват ли го момичета? Да. Има ли момичета по мен, които много харесват да ни целуват, и те са на 6, но ние сме по-бързи. Добре, браво. Уилям може да чита много бързо и Ники може да чита много бързо. А ти тичаш ли бързо? Да. Браво. Вкусно е това яйце, мисля. Не. Какво искаш да правиш? Само не ме целувай. Ма не прави. Добре, само се ме целуваш. Нали? Да, няма да те чувам. Само какво? Искам да го чуя на него. Давай тогава, тичай. Хайде. Ще го хванеш ли? Да. Давай. Хайде, много е тъмно, не мога да те видя добре, да? О, не, тя се ни целува! Ами, прави видео на това! Аз се спасявам! Направи видео на това, мама! Само тебе да ме целуваш! А тебе искаш ли да те целува, Мари? Хвана ли го де? Хайде, давай! Ти си по-бърза, давай, тичай!